Днес си играем FIFA Mobile 16. Ето, както виждате, че е доста хубава игра. Сега тренираме, започваме, защото малко трябва да потренираме, за да можем. Пас! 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 Трябва малко да се потренираме. Беше си много добро. Трябва малко да потренираме до мача. Не е като Dream Лига. Защото Dream Лига е малко трудна защото е много трудна за игране за това. Да, вкарахме 3 гола. Трябва да знаем и как. Малко трябва да се потренираме до големия турнир. Нямаме търпение, хора. Да, както виждате, аз измислих тактика на братовчет ми, защото братовчет ми знае как да играе. Не! Мис. Ето път ще успеем. Ей сега, хора. Пас, братле. Не, пас. Пас на него. Да! Ние успяхме като отбор. Успяхме. Ние сме много добри. Еха сега, хора. С двама човека сме. И трябва сега да се опитаме добре да играем. Ето така се прави сега. Пас. Пас. Не. Скилшот. Пас. Скил. Да, бе. Можехме да успеем този път. Трябва да сме екип. Екипната работа свърши нещо. Сега ще ви пасна, хора. Дръжте. Не! Карено-червено дадох. Сега трябва да направите скилшот пас. Ние успяхме, защото малко по малко тренировката бива. Не! Дотле! Газ! Може малко да разцъкме и това. И хора, щях да правя FIFA турнир, но се отказах. Моят FIFA турнир може да бъде страхотна идея. Да! Ние успяхме! И това си беше страхотно. 20 експита. Добре сега. Еха, имаме Роналдо. Браво на нас.
Сега имаме няколко сребърни герои. Това си беше много хубаво. Да, сме готови за мач. Добре сега. Успяхме! Добре. Добре, хора. Успяхме. Това е много лесно. Успяхме. Ние сме добри. Чак толкова добри. Сега ще почваме да бъдем концентрирани, хора. Спечелихме един много як герой. Видим сега. И сега започваме големия турнир. Сега като спечелим матча, ще видите как. И когато спечелим матча, ще изключим клева, защото малко. Защото сега започваме. Да, разбрах. Пас. Не. Фанило! Хайде, хора, трябва да се стегнем малко. Сега ще пасна. Не! Добре, хора. Щом играта е 0-0, все още имаме шанс. Да, знам вече как да даваме пас. Да! Вкарахме гол! Това беше епичен! Браво, братле! Успяхме, вкарахме гол! Браво на нас! Пасни! Какво стана? Нямаме друг избор, хора. Това може да бъде епична игра. Добре. Да се стегнем, хора. Боня какво прави? Няма нищо. Не! Кой си да ми взимаш топката? Сега, момчета, фащайте го. Браво! Минутата свърши! Първата победа за нас! Спечелихме, майче!
Май спечелихме. Спечелихме, хора! Това беше всичко от мен, хора! Don't mean to the girl he calls me!